Good morning, how's it going? I really haven't had time to film or edit anything because of work. So this is a repost of a documentary I made with a couple of friends of mine way back in the summer of 2011. It's an indie documentary about the Roma people in Helsinki. Basically, we were hanging out with them and asked questions about their lives and filmed it all. There's a blog text, read it for context, I'll put the link in the description. And then watch the documentary and let me know what you think. Далі? Ето. Там тут стане. Мале. Не трябваше да се показва. Мале, гледай как избяга кой. Си майката. А кярдете не равно ска. Растела къмпинг. Сутринта ставаме и спим си кафето, чакаме да стане 12 часа, отивам и на баня да се изкъпим, да се изперем дрехите и вече след това седим в банята до 4 часа и идвам и тука и пак продължаваме да си. В Хелзинки аз така съм чул, че има някакъв процент на кражби и то доста висок. Получи се от както са мигранти тук. Аз лично така съм чул. Има кражби на пари, телефони. Най-вече по парковите така се получават тия неща. И може би заради това полицията, хората от Хелзинки и въобще финландския народ вече се настройват към нас, българите, по студено. Аз откакто дойдох непрестанно се търся работа и мога да се похваля вече, че на пети очаквам да започна работа в строителство. Да помогне и да се започне. Ми казаха, че за начало ще започна като работа на черно. Той не е скрито, не е тайна. В началото се започва на места, особено в строителство, като за хамалска работа, топлска работа, почистване, извозване на отпадъци. Нали? Мога и на черно да започна. Аз лично тръгнах от България с такава тенденция да се пробия път за работа. От тия бурки няма нищо. В интерес на истината. Ама категорично нищо. 10 или 15 или 20 евро тавана. Максимума. Ето, тук си събираме бурките. Даме те ране, елфе. Това е точно бурки. Тук си спим. Сина, мисля си на нухко. Как си слагате да спите? Еми, изкарваме този багаж, всичкия багаж го изкарваме навънка. Кайки камата е тази улас, си тази левите тази, то бехме. Ние сме около 100-150 човека и всички ти се разпръскваме по парковите, където има хора, където пируват хората, където едат и пият, ни събираме тубите, бурките. Окей, да. Добре. Айде, ни тръгваме. Айде. We'll be right back.
Terve. Miten meni? Reiti, zdraviti. Rastila. Dobre. Miten meni toi päivä? Tässä vecerni on varo. Tänä iltana ei oo töitä. Tänä iltana ei oo töitä. Onks nyt vapaa päivä? Se on bonnulli tie. Sillä mie svobodno, da. Toistaiseks on. Kakoiski? Mitä sä ajat nyt tehdä? Iskete sinä koska prässä? Se ei švidin koska prässä. Sitten nähdään, se sanoo, että katsotaan. Onko se lähellä tuossa kai? Nyt on liian aikaista sanoa, että mitä tehdään. Всяка вечер, всеки божий день, всяка вечер, дедо паркираме колите веднага. Къде да отиваме? Къде да правим тези с голови? Значи човека пита къде по принцип може да се спи в Хелзинки. Всякъде може, има начин да се спи. Под моста той по-настрани. Да. По-настрани можем. Да, по-настрани, да не са... Извън, така да не да сме... Пречим. На, да, да ни пречим на обществото, хората, нали? Където са по-културни, по-така възможно. Просто ние се крием под моста чак на края на Хелзинки. Само ни не виждат номерата, че са български. Гол! Той защо е? Това е защо е. Виждат, че има финански коли, като сме там наредени нашите български коли на голям. Значи, започваме да си мислим за тях едно. Нашите места те ги знаят. Навсякъде, където има паркинги, там спим. И те са си поставили за цел да се подиграват с нас, да натърмозят и да нагонят. Да качили сме маймуни. Явно, принудително да ходим на Растила или на България. Значи то си има нареждане, предполагам. Да. Те на сама глава не действат. Има си нареждане, има си заповед от шефовете, началниците. Но нека тия началници, тия шефови, да си направим една приятелска среща между тях. Ето тук, да дойдат. Да ги видим, да видим кое е човека, дето намрази, дето ги кара подчинените си да натърмозят психически. Кое е той човек? Нека да дойдат да се срещнем, да си поговорим, да предложим. Ще му кажа. Ние сме дошли с цел. Ние сме дошли да си търсим и работа. Не да види камерата. Ни, така не. Така не. Нито един българин не го прави това нещо. Така. Не. Няма. Няма. Кой тогава просят? Кой са хората, де тук? Значи, далеч не може да кажете. Ние не ги познаваме. На първия булевард ще събере поне 5 жени от някаква си нация и ще разбере откъде са. Дядата ще веща на Буденка. Вие нали знаете откъде са, ама не искате да кажете. Не, че не ги, че ги знаем. Значи те са различни нации. Може и от Алея и Обой. Откъде всякъде може да се? Аз нямам представа. Нямам представа. Не са нова там, ме и те от това себе. Дай ме пухне да кия. А? Окей, там каза. Румъния, Романия сте. Туле. Сега Туле ходи. Ма за одно е папирал, сте Романия. Не е халусен. Мих сте валтелят те стоя. Един българин няма да проси. Така е, който просят, всички са в Румъния. Абсолютно, който просите, се видят, виждат на пъти. Нека така и да бяха валкали през този хет. Утре ще го чупят. Сега? Утре това ще го чупят. Няма да го чупят. Не. Тук винаги сме заедно. И не става да напълно. Не можем да... Това ще имаме проблеми между нас. Микс, мика ви казвам си херианзис. За мен е низост. Да, за мен е низост. Да тръгнеш така, здрав човек, гледай какъв мускул имам аз. Просто мак е голям, 120 кг. Обаче виж тук какво става. Значи аз мога да работя. Почита ми цял ден да ходим, да търсим толкова сени. Hän voi sanoa ja vahvistaa, että meillä on diakonissalaitoksessa semmoinen sääntö olemassa, että tänne ei voi tulla yhtäkkiä kuvaamaan meidän asiakkaita. Kannitska tuli vestaitelna. Outside you can do, but not inside. No niin, mitä helvettiä. Ne oli kaikki ihan täysin messissä. Eikö eilen nimenomaan soitettu? Soitettiin. Tätä, että kako praat, että просто... За 3:30 ще ми идва, а те в 4 часа затварят. И какво ще кажем ми за 20 минути? За 20 минути какво ще кажем ми? Значи имам въпроси към посланника ли, посланничка, аз още не знам.
Къде бяха, когато натърмозиха цяла вечер, като си събрахме всички автомобили, около 40 коли бяхме. Бусови автомобили леки. Къде бяха нашите хора от посолството? Къде бяха? Не чуха ли? Ако не бяха вечерта с нас, бяхме обградени от полицаи, около 10 буса. Нямаше, не бяха 10. 6 или 7, 3-4 полицейски коли, 2-3 мотора. Имаха полицейски журналист, който снимаше през цялото време. Къде бяха тези хора? Защо ни дойдоха на сутринта? Не чуха ли от медиите, от пресата, от телевизия, от радио? Не чуха ли, че вечерта ни имахме проблем? Защо не се отзиви някой? Защото не са наканали с бъдлица и дрям. Той е причината. Тука. Нашите затова не са дошли, защото не сме канени с бъклица и дрян в Финландия. Искат да си тръгнем, това е причината. Те са дипломати хора, те са интелигентни хора. Всеки си урежда работа, бъдещето им осигурено, на децата им бъдещето е осигурено, а ние, манговците, казвам го в кавички, значи прокълнати сме, си кажеш, от съдбата ни, от нашите бащи, както са били те и прадедите ни, така се продължаваме, макар че а тогава те са обикаляли България по селата с каруци, с коне, а сега сме модернизирани и обикаляме света с автомобили. Те са чели вестниците, писаха на вестниците. Чели са вестниците, знаят информация за нас, а нищо не предприемат. В целия свят имаме посолство. България има в целия свят посолство. А не сме само ни тук по... В целия свят има българи, които нашите посолства не му обръщат никакво внимание. Кога те лахите Булгариясте, миксе те пайдете тула just Suomeen? Миксе те пайдете лахте just Suomeen? Вай пайдетекс те лахте Suomeen вай Eurooppaan ylipäänsä вай мидя? Аз да ти кажа честно, първо дойдох по слухови от приятели, дето са били миналата година. Тука и ми разправят, обясняват ми, разказват ми за финландския народ, просто че са по-добре, по-възпитани, по-топли, по-богати, държавата е богата. И по тази причина аз специално, както и те всички са така, няма смисъл сега да говоря за мене. Да. Всеки е дошъл тук да проба за работа. Вастаска сува ми ородоксия. Какво искате? Такова негативно положение не съм очаквал, очаквах по-топ. По-топло, по-топли отношения. Драго? Аз си представях, че Финландия е добра. Тя си е добра държава, но както идват приказките, пак полицията. А че финландците са добри хора, и полицаите им са нещастници. Добролюбезни. Само едно, че полицаите им са нещастници. Нагонят, гол, гол. Оставаме без съние, можем да катастрофираме, да ударим някакви невинни деца, невинни хора и ще навкарат после в затвор. Защо? Защото те малтретират. Всяка вечер нагонят от паркингите, нямаме къде да паркираме. Докато не решим тук въпроса до един месец, ако се оправят нещата, може да дойдем. Но ако не се оправят, аз лично няма да дойдем. Тръгваме на други места. На други места. В България не. България не. България не категорично. Какво ще правим в България без работа? Не става. България не. Как се казваш? Христо. Христо. Като Яков. Абе, беше ти на звънянецка, ама ние бяхме пак долу на... Приятно ми. Пена. Пенка. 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 Окей, окей. Яков. Мария. Много хора заминаха. Мете сте нит каласта, бай. Сега ли ще ловите ли? Missä te käytte kalastamassa täällä yleensä? Mikä on varaa kalapaita? Ja kuinka? Normaalo, kede näin on maailman viite riva? Kede sä näin on viite riva? Täällä.
Mitä mieltä olette muuten Helsingistä näin niin paikkana ja puhtaasti? Ако вземем да говорим, нали, честно, мястото като град, като местност е хубаво. Хубаво е. Хората просто правят някаква разлика помежду народа. Правят дискриминация. Правят разлика. С две приказки. Пък, доколкото в България, няма такова нещо. Като видят някой чужденец, те са заедно с него. Да, ootteko te huomannut muita tai maneereita helsinkiläisissä? Значи като народ, мога да кажа, че не са всички лоши, но как да ти го кажа? Като почват да пият, в никоя държава не пият така. И като пият, почват да се дразнят. Е, това е положение. Чакай се, че... Та, опа, браво! Сега това не е това. То ти бе, човек. Лено, позови се. Е, гре, малък е отзад, къде спи. Ти знаеш ли, че във Варна, аз съм от варненския край, идват на туризъм, как да го кажа, от всички краища на света, ти го знаеш, че си българин. Да. Значи те се изхождат в центъра на града. Оринират в центъра на града. Различни чужденци. Пускат си душека, надуваем. Такъв спален душек. Да, спът на плажа. Спът на плажовете. Да. Спът на центъра на града. Съгласен съм, закона е друг тук, полицейска държава, нали? Но малкото, малко да отпуснат този обръч. Ние не сме друга жия. Стараем се да изкараме деня с 10 или 15 евро да си ги събираме. Поне за кораба и за бензина да се махнем. Тото е фатката. При нас то е целта. Това е, бе, хора, няма какво да... Да ги накарат да се притесняват. Нито полицаите, нито кмета, нито общината, нещо. Опа! Няма как. Има, бе. Така, пале е това. Има. Толек стопата стаите. Толек стопата се талоя мера стаите. Стана ли 1 килограм? Долу горе била. Има. Митете, хубаво да сегате ной, бай. Утре, гарселотко, утре, че сега късно няма къде да я пържим. Сега да отидем да се мъчим чак толкова. Какви ликсът он е талпайвал? Как да се чувствам уморен? Уморен, весен. Уморен се чувствам. Ента тюйтувайне ситте ехка päivän салдоон, бай? Иначе, доволен ли си, какво си успял да правиш днеска? Не съм доволен, защото просто нямаше хора, нямаше народ. Ами също положение. Лошо изморени. Нямаме спане, не сме спали толкова с време, сме тук всяка вечер. От паркинг на паркинг, надействат, гонят на... Така че и през дена, ако спим 1-2 часа, това не е спане. Още е лопаева му да е йогос. Да, така е, да. Да, всеки ден. Тала не е йога паева. Не хубаваме на уреста. И утре пак. Утре пак ставаме. Thank you.